В следващите минути на сутрешният ни информационен блок ще говорим с Карлос Контрера от ВМРО, общински съветник в Софийския местен парламент. Добро утро и добре дошъл, господин Добро Контрера. Добро утро. Няма как. Първите ни няколко въпроса са, разбира се, за вашите партньори в така наречената малка коалиция. Все път често използваме това определение. Сега, господин Симеонов така или иначе се извини след поредна среща, коалиционна и с премиера, взе това решение, направи го човека, само че щетите са нанесени, както на голямата, така и на малката коалиция. Колко от тях са за ВМРО обаче? Това, разбира се, трудно да се прогнозира. Действително, ситуацията не е приятна за никого. Не само за кабинета и за управлението, но и за обществото, защото, както беше казано и от вицепремиера Каракачанов, докато ние се занимаваме с тези разпри ежби, всъщност има доста по-сериозни въпроси, които остават на трупчета. И все сме си мислили, че когато сме поемали ангажимента да управляваме, най-логичното нещо е да се работи по програмата и предизборната програма и по програмата за управление, а не да се занимаваме с едни подобни ситуации, породени до някъде и от едни непремерени думи. Имаше един филм «Сърдити старчета», казвам го с ирония. Малко така е ситуацията, но аз и преди съм казал във вашето студио, апелирам към разум и балансирано, защото говорейки си с хора, които не са чак толкова изкушени от политическите новини, особено хората в страната, те очакват действия. Те очакват сериозни икономически мерки, за да работи икономиката, да се увеличават доходите, и тези непрекъснати дрънкания, които се чуват, не са полезни. До някъде ние сме в дълги на обществото и на избирателите, че се занимаваме с подобни скандали, а големите теми като че ли минаха на заден план. Това не е политика, това е нещо друго. Нещо друго, ама то е ту единия, ту другия, ту Сидеров, ту Симеонов. И какво ще трябва да стане, за да ви писне? И всъщност по вертикала в ВМРО, всички ли сте на мнение, че все още тази дружба ви върши работа? Въпросът не е дали това е дружба, приятелство или нещо друго. Въпросът е, че има конкретни политически идеи, които трябва да се случат. Конкретни теми, заради които хората са ни подкрепили на избори и трябва да се случат. Без значение дали някой не понасял някого. Това е без значение. Пак го казвам. Съжалявам, че тези поредни, включително и медийни скандали, защото всъщност оттам тръгна проблема, изместиха... Сега пък медиите са виновни, не са виновни. Не, казвам, че от едно излъчване на репортаж се получи ситуацията, в която се стигна и до напрежение, включително и на площада пред Министерски съвет. Затова човек трябва да внимава какво говори, особено когато заема обществени длъжности, каквито и да са те. Но вижте, това потули темата за проблемите, които ние имахме в няколко цигански гета с битовата престъпност и сбоя над полицаи. Аз мисля, че това е много по-важен въпрос от това да си изясняват отношенията двамата наши коалиционни партньори. Мисля, че много по-важен въпрос е веднъж за винаги да приключим с това съкратено съдебно следствие по отношение на тежки престъпления. За да не се получава така, че доказани изверги получават под минимум от наказание. Това са тежки обществени въпроси. А сега кой какво казал, от кого свалял политическо доверие? Има и още един интересен въпрос, който се задава и може би ще набере скорост. Ще се окаже, че точно господин Симеонов ще застане начало на Националния съвет за хора с увреждания. Ами, айде обаче да сложим фактите на масата. Кой го написа този законопроект и го сложи вътре? Ние, господин Симеонов, не са Обединени патриоти. Това са текстовете на Майя Манова, нали така? Тя от сутрин до вечер обикаля по медиите и обяснява законопроекта моя на моя екип, който се подкрепя от всички протестиращи и така нататък. Така че, ако госпожа Манолова изрази ясна воля да не бъде вице-премиера, а примерно министър на труда и социалната политика,
за мен е логично да бъде министъра на труда и социалната политика, съвсем спокойно това може да бъде променено. Само, че тук вече скандалът е създаден точно от тези, говоря за омбудсмана, които обвиняваха другите в какво беше лицемерие, цинизъм и бездействие. Така че в случая, ето, има възможност, законопроектите са на първо четене, това не е окончателно, омбудсмана да предложи и чрез народни представители всъщност да се постигне един по-добър баланс. Но сутринта, идвайки насам, разсъждах по темата за тези два или три мисля, че са законопроекта, свързани с темата хора с увреждания. Приемането на нормативни актове под натиск толкова бързо крие опасности след време да се проявят едни сериозни дефекти и ние да се окажем в ситуация, че решавайки едни въпроси, всъщност създаваме нови, може би и по-големи проблеми. Ами те и хората, които защитават правата на граждани с увреждания, го заявяват това няколко пъти и затова така. Ами за съжаление, там няма консенсус, въпреки че основният мейнстрим твърди, че има. Но аз четох доста критични статии, гледах репортажи, които всъщност показват, че между отделни виждания на организации на хора с увреждания има колизия. Така че не само институциите са в дълг, но и ние като общество да седнем и да помислим кое е най-доброто. Защото забелязате ли силната доза лицемерие? Обществото е оставило хората с увреждания сами да си решат проблема. Тоест те да кажат какво искат, пък ние ще го приемем. Това е лицемерно. Защото всички останали, които не са част от проблема, биха могли поне да поразсъждават с какво бихме могли да помогнем в тази ситуация. Ето стана ясно, че всъщност подкрепата, която идва за хората с увреждания, не е само от пряко потърпевши, ами и от останалите, така че не съм убеден, че това е точно така, като гледам някои дебати и в социалните мрежи. Но при всички положения, за мен предложението, например, за индивидуална оценка на потребностите е правилно, разумно. Аз съм бил покрай общината различни казуси, в които съм бил учуден пък и какви злоупотреби има там. И как едни хора, образно казано, заобикалят закона и прецакват други хора. Това са много тежки теми, свързани с огромни семейни трагедии. И за мен е някакси некоректно и неморално да го политизираме този въпрос до степен на хистерия. Въпрос на съвест обаче, кой как реагира и говори по тази тема. Тук усещам леко оправдание на думите, които изрече господин Симеонов. Ако е имал и той нещо подобно предвид. Не става въпрос за... Аз с него не съм говорил по тази тема, за да бъда абсолютно наясно с всички факти и обстоятелства, които той е имал предвид. Но казвам, има и положителни неща, които се предлагат и те не трябва да бъдат потулвани от скандалите. Но пък въпросът за тези прословути квоти за работодателите специално трябва да бъде много сериозно дискутиран, защото това ми прилича на една палиативна, но социалистическа мярка. Дайте, ще ги накараме тук тия сега да дават някакви работни места, но не работи така икономиката. И ние рискуваме да бъде прият един мъртъв текст. Не само това, ми там има и доста бизнеса. Други подводни камъни, защото да. После нали, назначени такива хора, ако се окаже, не могат да се справят там, пък има спънки при разтрогването на... Така че там щехотлива е въпроса наистина. Доста. Нормотворчеството е дълъг и сложен процес. Правото по принцип е консервативна материя. Резките движения в една или друга посока създават опасност да се получат дефекти, които след това много трудно могат да бъдат заличени. Ама това означава, че да стоим и да не пипаме. Точно така, но аз казвам друго. Че приемането на тези нормативни актове, едно трябва да бъде много добре анализирано вътре като структура, за да няма вътрешни противоречия в самия закон. И второ, много ясно и много добре трябва да бъде съобразено с правните норми на другите актове, защото не забравяйте, кодекса на труда ще бъде така или иначе нормативен акт с по-висша сила. Той е кодекс, а ние тук говорим за три закона. И ако едното влиза в колизия с другото, всъщност няма да бъде свършена никаква работа. И хората ще кажете, ма нали ги приехте, обаче ето тук се получава сега диспропорция. Затова казвам и се връщам в началото на своето изложение,
Нещата трябва да бъдат обсъждани и много внимателно прецизирани. Бързането и тропането по масата не са методи, с които се правят закони. Вие сте заместник-председател и на Комисията по обществен ред. Съкратено казано на Комисията, да. Тя си има по-дълго заглавие. Сега, какво четем от разни доклади? 24 кг канабис, 10 кг амфетамини, заловени от началото на годината. Стреля се тук, там виждаме по колегите, снимат куршуми, ние също снимаме. И вие се борите с необезопасени шахти. Сега, вчера имаше един много тежък инцидент на 6 септември, булевард Лески. Бях очевидец и съответно пък с други граждани помогнахме на човека и това се оказа също немалък проблем с тия шахти. И може да доведе до много сериозна травматология, не дай Боже до летален изход на някой, което показва, че трябва да си подобриме мерките и изискванията за сигурност по отношение на всякакви ремонти на публична инфраструктура. Факт е, че последните години зачестиха инцидентите, да напомням ли случаите с падналите клони на ранените граждани. Така че ситуацията не трябва да бъде подценявана. Повдигате темата за дрогата и разпространението. Факт е, че ние имаме много тежък проблем с разпространението и употребата на наркотици. Много тежък проблем. Миналата седмица, заедно и с пред други колеги от Общинския съвет, имахме заседание по този въпрос. Границата вече пада до 5-6 клас на употреба на наркотици. Ние имаме огромен проблем с така наречените дизайнерски дроги, които непрекъснато влизат под различни форми в страната. Техният ефект върху физиологията не е изследван. И представете си, един тинейджър, приемайки една подобна субстанция, докъде може да стигне. Имаме много тежък проблем и аз мисля, че те първа трябва да започне много остър дебат по тази тема. Друг е въпроса. Ма то няма време. Няма време. Без да звуча песимистично, изпуснали сме доста възможности да реагираме, но забелязахте ли какво прави вестник Дума? Социалистите говорят вече за официално през партийния си орган за легализация на лека дрога. Това е някакъв абсурд, който се случва. Аз мисля, че поне в това отношение нашето общество има консенсус, че не желаем подобно нещо. Сега се оказва, че партията, която претендира да управлява след този кабинет, защото това е заявката на госпожа Нинова, идва с програма, която казва да ще легализираме употребата на канабис. Как ви тълкувате вие това? Аз мисля, че това е покушение срещу обществения ред. Това е моята позиция. Другият въпрос е, че с подобни действия те се нареждат до всякакви ляво-либерали, зелени и други, които желаят това, само че употребата на наркотици води до разпад на личността, оттам до разпад на обществото. Това са тежки въпроси. Тежки въпроси са, ама трябва действия. Трябва действия за противодействие на разпространението. За съжаление, специално мога да говоря за София, в част от столичните училища се продават наркотици вътре в училището, не отвън. Което също е много тежък проблем. И действително темата не е приятна, защото всеки, който има съмнение или е засегнат от едно подобно поведение в своето семейство, някак си не желая да приеме факта, че някой може да бъде зависим. Тоест, освен проблема, който имаме технически, организационен с противодействието, ние имаме огромен психологически проблем да накараме хората да осмислят, че трябва да се противопоставят дори на ниво семейство на едни подобни тенденции, че риска е за всеки. Пак ви казах, с тези нови субстанции, които навлизат, не се знае, може да се стигне до ситуации, в които деца да падат в училище и оттам нататък не е ясно какво се случва. Добре, приключи ни времето. Скоро ще ви поканим, за да ни кажете какво сте замислили за Витоша. Карлос Контрера, гост на Европа сутрин.